Пичове, тръгваме за Еспаньол. Куедорикос, до Сантос, Шави, Иниеста, де Куатро, де Мира, де Верадо Торес. Може ще бъде яко там хора, защото ще гледаме световното на площада с испанци и всякакви други хора, Португалия и Испания. Вие за кой си напишете долу в коментарите, а ние отиваме направо там. Дайте оставете по един лайк през това пътуване, да последвате в моя инстаграм и да слушате Анаконда и да си останете така готини. Напрегнат ли си? Да, бе, слушам това. Световното е открито. Много яко са го направили. Чуя, идвахме в Барселона и за хора, които никога не са били, не знаем какво да правим. Не знаем на къде отиваме, но това е до някъде забавно, защото цяло сме заедно, всички са в мен, всички се забавляваме, всички търсим заедно. Сега отиваме към хотела. Хора, гледайте джаги за 10 човека. За 8. Даже за... За 8. За 8? За 8. Бати, ще пробвам ли? Аре бе, сега ще разбираш. Само ни дадат още малко хора. Какви са температурите, мамо? Чакай, температурите са около 25-26 градуса по Целзия. Ако ви палео, валео, есокере, селено. Етапа на Фернандо Торес. Шоу, защото никой нищо не разбира и никой не знае къде отива. Това е двубоя, който ще гледаме утре на площада и ще викаме за Португалия и Роналдо. Облякани сме, сега отиваме да ядем някъде, където ние не знаем, такъв близки ресторант и около хотела. А времето е 28, това ще го казва за 15-ти път. Изкъпахме се, ама бати ти изкъпа ли си? Изкъпа ли си? Не. Друго си е моята Валентинка да беше с мен. Пичове, между другото, вече пуснаха и шапките на Анаконда, които може да си ги вземете долу в последната седмица, да ги видите на клончерта Чоко Пикпук и също така може да вземете тениски, има черна, бяла. И скоро пускаме и моите, които са изненада за сега. Няма да ви кажа какво следва, защото иначе е твърде интересно. Аз се намирам в един център в Испания, в Барселона, където не мога да ви кажа кое е ляво, кое е дясно, но продължаваме нататък. Вижте цветна пътека. Пешеходна пътека в Барселона. Как е погледи надясно? Мира семпре. Де куерпо де рико. Де фес по де контаре. Значи, това е най-голата лъжа, която чувам. Кой казва? Това е училище. Коя е най-голата лъжа? Че на пешеходните пътеки им се виждат и им се вика зебра. Ей, това сега зебра ли е? Черно-бяло ли е сега? Извинете ма. Не бе, бате. Има видове пешеходни пътеки. Една от които е тип зебра. Ела. Ден две, пичове. Вече сме в Барселона в центъра и отиваме в нашия първи обиколен ден, нали? Ей, сега видяхме стадиона на Барса. Утре ли ще ходим там? Да. А днес ще гледаме? Реал. Кой? Португалия и Испания. Ще е само тази вечер, ще казва 3 гола.
Чакам ни курбо, не го иска. Можеш ли да станеш висок? Колкото е тая сграда. Не. Мале. Къде отиваме сега? На пристанището. Ако още не сте гласували за нашето парче Анаконда, което вече е по The Voice. Което вече е по The Voice, долу има линк в описанието, отивате и ни вкарвате в BG Voice Top 10. Всъщност ние вече сме в BG Voice Top 10, но отново да вземем първото място, както го правим всяка една песен до сега. И винаги сме били първи. Ще можем ли този път да го направим, защото това е един кратък път, който има вълна на песента. И е хубаво да много да ни подкрепите, както го правите сега, за което сме много, много благодарни. А знаете ли кой е Христофор Колумб? Айде напишете ми долу в коментари си про вас кой е Христофор Колумб, без да огледате в Google и да копирате описанието от Wikipedia, и така напишете ви дали знаете. Principal del partido en este caso, Gianluca Rocchi. Le pueden avisar por cualquiera de estas cuatro acciones, o por confusión de identidad, o por tarjeta. 8 menos 1 minuto de la tarde. Aquí una hora más en Rusia. Las 9 menos 1. Дуспа за Португалия, между другото. Ще станем свидетели на първия гол на Роналдо на това световно първенство. Викам, че е време за гол. Току-що свърши двубоя, 3 на 3, Кристиан Роналдо вкара зашеметяващ фал направо, ви казвам, не съм изпитвал такава футболна емоция, не спомням от кога. Може би Челси и Байер Мюнхен 2012 на финала. Уникален двубой, макар и 3 на 3, това дава възможност на двата отбора да стигнат напред, а дори да се срещнат отново на финала. Просто футбол е една много, много голяма емоция и съм много благодарен, че за пореден път има отбори и играчи най-вече, които могат да ме накарат да се чувствам по този начин. Това ще приключи хора този влог, надявам се видео ви е харесало. Ако е така, можете по един голям масивен лакитус. Прибираме се към хотела и утре отиваме на стадиона на Барселона, да видим и там. Много искам да видя това, което е направено там за Христо Туичков, за Меси, като цялата атмосфера на Камп Ноу. Много ще е яко и така, следващото видео.